Mr. Colin Paul. Thanks, Mr. Colin gangster, Paul. Cause you did time. Well, listen here, gangster, don't cross the line. We out. Сега сме в самолета и турбуленция ще има, когато кажа аз. Смешно ли ти е, Цанер? Ще снимаш, дай камерата на Слава. Не бих ще снимаш, когато кажа аз. Слава, мене гледай. Бакти! Значи ще им догодам на не, а? А той кой? На Нелито, избъка. She was just a girl. Само и кажи. Къде ще кажа? She was just a girl. Какво значи това? А тя само... Историята е следната. Кажи. Тя се праска пред американците и говори, ама баш американски. Да. I'm a nobody. I'm a just a girl. I was just a girl too. The girl. After the competition I get famous. I'm somebody. Oh, и они американците. I'm just a boy from California. The boy is because I was just a girl too. Jenna Cummings, so you know. I was just a boy. Знаете ли как се казва братата на Мехди Рашидов? Как? Мехди Рашидов и Косми Рашидов. Колко трябва любовния период на интелектуалите? Значи, аз на времето много имах любовен живот. Просто бях един интелигент нерес. Обаче, за съжаление, сега тия мои думи няма кой да ги потвърди, тъй като моите любовници са покойници всичките. Но да кажем, до ръка ме съм я сдирал. Всичко е правил на компютър. Право е страшно.